Здравей, Везни, как си? Добре дошъл в канала и на твоето четене, Везни. Ще се свържем с твоите енергии за тези дни. Напомням ти, че това са общи четения и за това ще те помоля да вземеш това, което резонира и се отнася за твоята ситуация. Това, което не го пусни. И освен това, можеш също да провериш своя лунен знак и асцендент, които разкриват нещо повече от това, което предстои. Ще започна твоето четене, Везни, с този мощен оракул, който ни свързва с твоята настояща енергия. Нека видим как ще се развие твоето четене. Тук става въпрос за овластяване, за придобиване на вътрешна сила, която ще ти помогне да се утвърдиш сега. Бих ти казал да се подготвиш, да се утвърдиш и да направиш нещо. Мисля, да накараш нещо да заблести, както ти казва жената медицина, нали? Твоята сила сега е да направиш тази сила ефективна чрез себеовластяването, нали, чрез тази мощна енергия, която в този момент те придружава, за да можеш да реализираш конкретно това начинание, което може да бъде взето като всеки акт, проистичащ от работен проект, житейски проект или каквото ти разбираш под това да направиш в този момент. Че ти си готов и подготвен, че го чувстваш така, че го чувстваш като подходящия момент, за да преминеш към действие без повече колебания, защото всичко ще ти се получи отлично. Така че мисля, че има и вдъхновение. Това, което чувствам от твоя страна е, че има много вдъхновение по отношение на това. И също така чувствам, че ти виждаш, че по някакъв начин това е показател, че е дошъл момент, който си очаквал. Така че трябва да благодариш и да се впуснеш в действие, защото нищо, което ще направиш в този момент, не може да се обърка. Така че се подготви за това, подготви се да действаш, да планираш, да организираш, да преразглеждаш, да променяш всичко, каквото и да е. Защото в крайна сметка това е момент на успех просто така. Това е момент, в който себеовластяването, което е тясно свързано с отговорността, ти дава способността да действаш и за нова цел. Внимавай с това, защото може да е нещо ново, което си култивирал дълбоко и сега с тази убеденост е подходящия момент да го направиш. Появява се този момент за действие без съмнение. И то с огромен успех. Нека видим какво ни казват тук твоите водачи, нека видим какво ни представя енергията, Везни. Вече знаеш, че това са обобщени четения. Ако искаш да разгледаш конкретния си случай, можеш да си запишеш час за лична консултация с мен. Винаги виждаш тук уебсайта във видеото, а също така имаш фиксиран коментар по твоя знак, който те отвежда директно към страницата и можеш да избереш четенето, което предпочиташ. Нека видим какво разкриват твоите водачи тогава. Освен това, което чувствам е, че това ще се получи толкова добре, че ще имаш като по-голямо поле за действие, ще можеш да се развиваш още повече и ще се свържиш по няколко начина с всичко това. Така че бих ти казал, че това е момент на голяма слава. Тройка от мечове, крал от мечове и деветка от мечове. Има въздушни енергии като теб, които те придружават чрез баланса и решенията, но има и ситуация, която казва, че можеш да поискаш помощ. Може би тази ситуация изисква точно намесата на други хора, защото може да се чувстваш малко объркана, защото имаш деветка от мечове. Така че понякога, когато се появи деветка от мечове, човек наистина се чувства така, сякаш няма да успее. Не, добре, стигнах до тук, това ме притеснява много. Как ще ми се получи това, какъв резултат ще имам според инвестицията, която вложих, как ще ме видят другите хора. Така че правим размисъл върху всичко това и почти винаги размисъла или заключението за това как ще излезе задачата или как ще я направиш е негативно, объркващо и погрешно. Така че този момент е за действие и спиране на прокрастинирането или поддържането на страх, който е напълно неоснователен и представянето на най-лошото, защото така даваш разрешение на тези притеснения и страхове да поемат управлението тук по този въпрос и нещата да не се случат така, както очакваме и прекалено много да мислиш по начин, който не е правилен. И вместо успех да получиш нищо или да имаш проблем. Така че деветка от мечове казва, трябва да се заемеш, а също и да се погрижиш за енергията, за собствената си енергия в този случай, за да бъдеш центриран на 100% по начин достъпен за всичко това. Мисля най-лошото. Ти наистина разполагаш с мъдростта, опита, безпристрастността и професионализма. В някои от случаите, да, така е, за да направиш това, за да се развиеш в това, да действаш по това и всичко да ти се получи отлично. Ако не е така, обмисли да поискаш съвет, да поискаш подкрепа,
Защото понякога имаме идеята, имаме капитала, имаме материал, имаме знанието, но нямаме това, което би могло да бъде професионалното одобрение за нещо, което искаме да направим и се нуждаем от подкрепа. Тук има човек, който също е тясно свързан с това и би могъл по някакъв начин да ти помогне. Твоето безпокойство може да е свързано и с това дали работя с правилния човек, защото и това може да бъде. Така че това ми казва, че не, т.е. ти наистина не се заблуждаваш, защото това, което се случва тук е ситуация, която ще се генерира чрез друг човек, който ще ти даде сигурност и ще бъде много точен в това, което казва. В това, което изпълнява или което съветва. Сега, знаеш ли какво се случва? Че тази ситуация с този човек би могла да те накара да се почувстваш малко некомфортно, защото понякога има борба на интереси или насилие. Нормално е при този тип въпроси, не означава, че човека иска да те прегази или обратното, а че трябва да подредите това взаимодействие с този човек. Тук има ситуация, която се лекува и ти се освобождаваш, защото тройка от мечове ни говори за облегчението от една болка, нали? Че скоро ще започнеш да се чувстваш много по-добре по отношение на това, което е болка. Ти излезеш от тази ситуация много по-пораснал и укрепен, защото тъгата се заменя от голяма радост или щастие. Така че независимо дали преди си искал да направиш това и не ти се е получило и затова тази ситуация, която се появява отново, че виждаш, че всичко е подготвено за да се случи и те залива несигурността, е това, което ти напомня за онзи момент, в който нещата не излязоха както очакваше. Напротив, излязоха доста по-различно от това. Си задаваш този въпрос, т.е. правиш си този размисъл и стигаш до реалност, която е погрешна, тя няма абсолютно нищо общо с това. Но също така себеовластяването идва от това, че си преодолял болка, тъга, обърнал си страницата и си израснал от тази ситуация. И не продължаваш да избираш болката или по-добре казано страданието. Извлечи от тази ситуация поуката, която ти генерира раната, защото очевидно е тройка от мечове. Така че това може да бъде рана в конкретна връзка или в някакъв вид проект, който е останал разочароващ или в някаква ситуация, в която си вложил цялата си енергия и знание и не излезе както си очаквал. Както и да е, оттам си излязал много укрепен и нещата, които ще възникнат сега, нямат абсолютно нищо общо с настоящата реалност, но освен това нямат нищо общо с предишната реалност, извинявай. Но освен това, представи си, че говорим за човек, който те интересува, някой, който се интересува от теб. Този крал от мечове може да бъде човек, който гледа директно възможността да те достигне, да влезе в живота ти, да поговори, да оправи ситуация чрез диалози. Този човек не мисли да се отдалечи толкова лесно от теб, не, защото може би твоето безпокойство и несигурност са свързани с това. Представи си, че сега преминаваш през ситуация на блокиране с някого, където диалогът и комуникацията са прекъснати и това те тревожи или те кара да се чувстваш зле, депресирате, отнема ти часове сън. Или може би ти също се опитваш да се приближиш до човек и този човек преминава през тази ситуация. Както и да е, тук ми казва, че ако искаш да излекуваш тази рана и този дискомфорт, първо трябва да признаеш нещо на лично ниво, да признаеш това, което другия човек също чувства, мисли или иска да каже и да се подравните. Това, което би могло да бъде начало на комуникация, защото очевидно, когато има крал от мечове, нещо трябва да се съобщи ясно, една истина се разкрива и това е много удобно за теб. Четворка от купи, картата на несъгласието, крал от жезли и картата кулата. Това е много разкриващо, защото отново се изправяш на крака след болезнена, некомфортна ситуация, нали? Затова е себеовластяването, ударил си дъното буквално. Но отвъд това, кулата е карта, която ни говори за голяма трансформация. Нещо, което си приемал за даденост, нали? Затова беше такъв какъвто беше. Както ти казах преди, нещо, което приемаш за даденост, нещо, което даваш за цял живот, нещо, което си казваш, тук ще остана, докато поискам да бъда с този човек или на тази работа, или в тази къща, или по този начин. Защото може да бъде и начин, по който си имал навик да действаш. И кулата ти казва, не, тази ситуация вече не ти служи. Трябва да признаеш, че трябва да осъзнаеш, че нещо не ти служи. И в същия момент, в който осъзнаеш, идва себеовластяването, идва просветлението, идва сривът и кризата, която човек чувства като огромна, за да се изправи. И не ме интересува какво мислиш за кулата и какво ти казват там в други видеа, така е. Кулата е разкриваща, трансформираща карта, която ти помага да осъзнаеш, която те събужда, която те изважда от зоната на комфорт, която вече не ти служи. Която освен това
показва, че ти си достатъчно способен да не се оставяш повече да те манипулират, че това е. Стига. Това е моята решимост, това е моята истина и аз няма да продължавам да бъда обусловена от реалност, която вече не ме поддържа, която не ми носи полза, нито от начин на мислене, нито от поддържането на идея, която не ме води към себеовластяване или която ме остава в недостиг. Защото може да бъде и че се опитваш да подредиш конкретна икономическа ситуация, например. Така че има разкритие и реалност, пред която си изправен с това. И това се случва, когато се появи кулата. Тази мълния не е там просто така. Мълнията идва, за да освети главата ни, съзнанието да каже, време да се събудим. Осъзнай се, везни. Така че това не е нищо повече от това. И имаме там крал от жезли. Крал от жезли е някой, който те подкрепя. Ти мислиш, съжалявам, везни, че може би това няма край. Това ще бъде много некомфортно. Как да се прегрупирам? Да, разбира се, Каро е права, това вече не ме поддържаше, не ми служи. Но е много хубаво, че тя го казва. Човека, който преживява това или жената, която го преживява, съм аз и какво ще се случи с мен, когато изляза от това обуславяне или се отдалеча от тази ситуация. Това, което ще се случи с теб е, че ще излезеш укрепнал, себеовластен. Не го казвам аз, каза го жената медицина. Но освен това, сривът, който възниква като онази криза, която ти нанася този огромен удар на реалността, е осъзнаването, за да се освободиш. Някои ще го приемат като освобождавам се на сила, няма друг избор. Няма друг избор, защото колкото повече се съпротивляваш и колкото повече отричаш, толкова по-зле. Така че готово, това е момент, в който наистина е силно, да, силно е, но наистина е необходимо, за да бъде това, което ще изградиш от тази сигурност, това себеовластяване и опит, възможно най-сигурно и различно. Не може да се продължи да се гради нещо със страх, трябва да се гради нещо от любов и сигурност, а не от несигурността, която ти дава. Това не е мир. Защото ти в тази кула имаш тази ментална ситуация, която те смущава. Така че тази структура вече е обусловена от страха и трябва да се избягва. Точно така трябва да осъзнаеш, че си достатъчно способен да подходиш към тази реалност, да приемеш тази истина, това е предизвикателство. Защото вече не можем да продължаваме да живеем по този начин, нито с тази идеализирана връзка, нито по този идеализиран начин. Готово, свърши. Онази структура, която трябва да падне, ще падне. Тя ти даваше уют и защита, а за теб някога си е струвал. Сега се разпада. Няма да позволим да паднеш с тази кула. Ще направим всичко възможно, за да паднеш на крака, в случай, че паднеш. Защото може да е, че осъзнаеш нещата порано и си тръгнеш. Картата на крал от жезли е приказна карта, независимо дали е човек, който е там, помагайки ти, очаквайки те, подкрепяйки те, удържайки положението и преди всичко давайки ти незабавни решения, след като излезеш от това място. Чувствам как мнозина от вас напускат работа от години или връзка от години и там крал от жезли чака. Там имаше крал от мечове, но аз го виждам много близо до вас. В смисъл, че този човек е наясно с твоите нужди, с твоите проблеми, с твоите мъки, с това, от което се нуждаеш в момента. Така че този човек няма да позволи ти да се чувстваш зле. Независимо дали е човек от твой интерес, роднина, приятел, шеф, някой, който иска да бъдеш с него или с нея, защото наистина този човек те цени изключително много, знае колко струваш. Той очаква ти да бъдеш на разположение, да застанеш до него активно, свободно, добронамерено, ако се касае за работа. Да подходиш от една много стратегическа гледна точка. И получаваш нещо, което ти може би си се надява да постигнеш също тук, защото очевидно е енергия, която ти притежаваш. Така че мисля, че тук тази карта също те поставя на място на привилегия, на лидерство, а също и на възнаграждение. Така че ако ти си в четворка от купи, то е защото по някакъв начин си очаквал в рамките на това място нещо да се промени или тази ситуация да промени нещо и виждаш, че не е възможно. Така че четворката от купи ти казва, трябва да осъзнаеш, че пред теб има друга възможност, крал от жезли, крал от мечове. Всеки ще знае от какво има нужда в този момент. Но без значение дали е мъж или жена, това, което този крал от жезли ще донесе на везни, са много възможности за успех. И
Така започва твоето четене или това си ти самия, ти самата, че веднъж, щом излезеш от това обуславяне, прегръщаш пълния успех, очакваната сигурност, важността, от която се нуждаеш, за да бъдеш взет под внимание за работа, за човек в живота на някого или по какъвто и да е начин, по който искаш да се позиционираш спрямо една енергия толкова, но толкова убедителна като тази, нали? Мисля, че тук определяш много добре това, което би могло да бъде благодарността, защото ако ти си този, който стои върху крал джезли, ще бъдеш много щедър към онези, които ти помагат в този момент. Но ако е някой, който чака ти да излезеш от тази ситуация, за да ти помогне или ти подава ръка в този момент, също и ти ще бъдеш щедър към него или към нея, когато можеш да го направиш. Това е ситуация, в която ми казва, че някой действа воден от желание или от мечта, желание и мечта, която той иска с теб или ти с тази ситуация. Чувствам, че в някои от случаите споделят желания и нужди и удовлетворението, което ще се види в тази ситуация, са постиженията и ползите завезни, но също и за някой друг. Така че мисля, че това е момент, в който приемаш една много благоприятна ситуация, която ти се полага и те допълва напълно. Оставането на това място няма да ти донесе нищо. Да? Затова трябва да осъзнаеш, че е дошло времето да се преместиш и най-вече също и да приемеш тази възможност, която е доста удобна. И тук ми говорят за великата трансформация, а тя е арканът Кула. Преживяваш огромни промени и сега те носят големи благослови. Мисля, че нямам друго. Благословите за теб везни са сега и завинаги.